Това, което е най-модерното и интересното в последните няколко години, набиращо много голяма скорост, едно понятие, което ще чувате още много, BI, Business Intelligence. Ще се кратя малко с частта с слайдовете и ще покажа директно програмата, защото смятам, че е много интересна и от много голяма бизнес полза. В последните години, накратко казано, няма компания, която да няма компютър, да няма информационна система. И наличието на такава система вече не е конкурентно предимство. Как да си направим конкурентно предимство? Един от най-добрите начини е да оптимизираме бизнеса си на базата на информацията, която вече притежаваме. Очудващо е колко малко компании всъщност анализират какво се случва вътре в компанията. Краси ви даде пример с поръчване на стока, гледайки рафта, вместо да се поръча стока на база на продажбите от предния сезон, от предния месец или от миналата година по същото време. Софтуерите, които правят такива анализи, са различни от обикновените справки, които имате от вашите софтуери, защото имат съвсем друго предназначение. Те трябва да могат много бързо и много лесно, с много малко кликове, да ви дават тази информация. Най-новият ни продукт, Celmatic Plus анализи, прави точно това. Анализите са групирани отляво в добре познат интуитивен интерфейс, подобно на Windows Explorer, по групички. Когато кликнете върху съответната групичка, имате достъп до директно до анализите. Ето да видим един елементарен анализ. Базата данни, която ползваме, е с примерни данни. Ще го стартирам за последните 3 месеца. Какво ви дава той? Ето ви. Хайде да го пуснем и за декември, малко назад да има още. В базата данни имаме данни от някъде към февруари. В момента виждате оборотите по обекти, по години и по месеци, надробени. Веднага имате бърза информация. Колко е оборота на този обект за периода? Колко е за едната година, колко е за другата година? Колко е оборота на всички обекти за месеца, по месеци, надробено? Колко общи оборот на фирмата за избрания период? Само на един клик разстояние ми е да смена, например, да видя в по-големи детайли. Добре, оборота обаче по служители. Виждате за каква скорост става въпрос и колко бързо. Нещо, което много често ни е искано от наши клиенти, например, е какъв е оборота ми по часове. При това искам да го видя и графично. Очудващо е колко малко фирми го правят това нещо. Това, което ви показвам, някои фирми го правят, например с експорт в Excel, с пивотиране, познати са ви сигурно тези неща, обаче реалността е такава, че се прави трудно, отнема време. Този, който се е хванал да го прави, след 3 месеца вече даже не иска да го прави, защото става човека справка. И освен това, даже тъй като прави много стъпки ръчно, не е ясно дали са верни резултатите. Наличието на софтуер, който ви ги дава само с един клик, всичко е предварително зададено. Значи, ако искам да го видя сега по седмици, ето ви го по седмици, на един клик, директно. Забележете и за каква скорост става въпрос. Това е най-обикновено PC, най-обикновен лаптоп без почти никакви ресурси. В момента базата ми данни отдолу е за 1 година и половина. На така голяма фирма. Ние, разбира се, сме деперсонализирали нещата и те са останали вече нереални, но обемите са абсолютно реални. Тръгнали сме от истинска база. Ето ви в момента оборота. В този случай избрахме преди малко и показахме оборота по часове въобще за фирмата. Сега просто го надробихме по обекти. Само с едно движение на мишката, ето така, имам оборота въобще за цялата фирма, без надробяване. Поставям го тук и го имам по обекти. Ако искаме да го видим по месеци, ето ви го надробен по обект, месец за месец. Във всеки един момент мога това нещо да го видя така, а мога и да ги направя като сравнение в произволен порядък. Такива системи е важно да се използват, например, за да направите анализ, кои са най-продаваните ви артикули. Много малко наши клиенти знаят какъв им е оборота групи по групи. Възможността да имате такъв софтуер, който ви го дава само с няколко клика, ви дава възможност тези анализи да се правят често и да се правят на време, а не да се поръчва стока на базата на какво има на рафта. В момента виждате оборота група по група, който се анализира
и аз мога да видя веднага колко оборот от всяка една група, какъв процент тежест има този оборот, ето тук в момента, например, по месеци, и какъв е директно за цялата група. Мога веднага да влеза в детайли и да го видя надолу, като в момента са сортирани не само, че виждам група по група, а и са сортирани кои са най-продаващите си групи, с най-добър оборот. Интересното също в случая е, че системи за бизнес анализи всъщност има много. Характерно за тях е тяхната цена. Добрите софтуери за анализи, какъвто имат и Multirama, струват от порядъка на 10-15 хиляди евро. И то за около 5-6 лиценза. Предлагането от наш софтуер, като цялостна политика на нашата компания, е част от Selmatic Plus и се предлага на нищожна цена, по-малко от 1/10 от тази сума, за много голямо множество, подмножество от възможностите на 10 пъти по-скъпата система. Мисля, че схванахте идеята, няма да ви показвам повече анализи. Ценното на продукта е, че той ви дава някъде около 50 анализа към настоящия момент, които получавате готово предварително дефинирани. Вие имате възможност да си правите собствени анализи без нашите консултанти. Показах ви как имахме един анализ и само с няколко мърдане на мишката да получих още два, надробени по различен начин. Много е съществено да имате подобна гъвкава система във фирмата. Това е най-интересното и най-модерното средство в последните години. Благодаря ви за вниманието.